Добър вечер от Бургас. Камерите на Българската национална телевизия са разположени на стадион Нефтохимик, където ще ви предложим двобоя от петия кръг от първенството на Висшата лига между отборите на Нефтохимик и Левски. Истинско дерби на този кръг. Той обаче можеше да не започне вчера, когато се изиграха два мача, защото нещо странно и нещо изключително отвратително се случи тук, именно в Бургас. Футболният арбитър Димитър Костов бе пребит. Рефера на днешния двубой Димитър Димитров. Господин Димитров, какво доведе до отлагане на протестните действия от ваша страна? Вижте, аз първо искам да се извиня на всички почитатели на футбола в България и нека те не ни разбират погрешно, а да бъдат максимално така точни и коректни, да си подадем ръка един на друг и да работим за този футбол в тази държава. На любимата игра в днешния съботен ден. Да благодаря, разбира се, от името на всички наши екипи, които се занимават с българското национално първенство по футбол, защото в крайна сметка това е и нашата професия. И разбира се, да се присъединя към думите на арбитъра в този двубой Димитър Димитров и да бъда солидарен с това. Насилието по стадионите извън него, около футбола трябва да спре и усилията, които трябва да се положат в тази насока, наистина трябва да дадат своя резултат. Арбитърът Димитър Димитров с помощници Йордан Гулев и Неделчо Чакъров извежда двата тима Нефтохимик и Левски на терена на стадион Нефтохимик в Бургас. Почти пълни трибуни. Зрители, които ще се надяват да видят, може би, дербито на този кръг или защо не и на първенството до този момент. Един ярък сблъсък, който през годините винаги е доказвал, че тези два отбора могат да показват качествен и съдържателен футбол. Ето и главните действащи лица в днешната съботна вечер. Домакините от Нефтохимик с наставник Димитър Стойчев са в следния състав. На вратата с номер 22 Йордан Господинов, номер 2 Даниел Христов, 3 Веселин Бранимиров, 4 Саид Ибраимов, 5 Николай Кръстев, 6 Благомир Митрев, 7 Стойко Сакалиев, 8 Станимир Димитров, 9 Пламен Тимнев, 10 Тодор Киселичков, капитан на отбора, и номер 21 Малино Рачев. Състава на Левски. Наставникът Любко Петрович е избрал следните футболисти: с номер 1 вратаря Георги Петков, с номер 2 Мартин Станков, 3 капитана на отбора Станимир Стоилов, 4 Бисер Иванов, 23 номер Далибор Драгич, 6 Станислав Генчев, 33 Цанко Цветанов, 22 Илиян Стоянов, 9 Георги Иванов, 24-ти Милдрак Пантелич и номер 11 Елин Топозаков. Да поздравим, разбира се, и номер 33 от отбора на сините Цанко Светанов, който прави завръщане в българския шампионат. Един от тези, които зарадваха неимоверно много в България през 1994 година. Майор Сгуров, началник на полицейско звено в Бургас. Господин Сгуров, с две думи за случая, води ли се разследване и докъде сте стигнали по побоя на Димитър Костов? Значи, изключително неприятен инцидент с нанесения побой на бургаския съдия Димитър Костов, който стана вчера сутринта рано в 8:10. 3 лица, неизвестни все още до момента, са нанесли побой с метални пръти на бургаския съдия. Веднага е образовано дознание срещу неизвестния извършител. Лицата се издирват, изготвени са фотороботи, които са разпространени. Цялата полиция на територията на региона е дигната на крак. В момента изчистваме контингента по линия на футболно хулиганство за евентуалната му съпричастност. Работи се и по друга версия. Аз се надявам, че в най-кратък срок ще бъдат задържани и установени лицата. Господин майор, само да ви попитам, на каква основа е нанесения побой? Имате ли някакви версии? Значи версиите са две и аз ви казах преди малко, че не изключваме вероятността да са футболни хулигани. Ние още в понеделник ще изискаме и доклада на дежурния съдия, който е присъствал на матча Беласта Петри с Марек Станки Димитров. Ще запознаем с подробностите. Ще изискаме от дирекция на Национална служба полиция и целият контингент по линия футболно хулиганство. Ще им изкараме съответно снимките. Има ли това, които са видели извършителите, казах ви. Свидетели има? Да, има доста, има 4 свидетели. Въпрос на време да ги хванем. Това е едната версия. Сега възможно е и работим по друга версия, но може би след 2-3 дена ще изясня и тя. Аз се надявам, че лицата ще бъдат задържани.
Благодаря ви, господин майор. Това беше от мене. Всичко добро, останете с коментара на колегата Василев. Добър пробив от ляво на Кръстев и центриране. Сега първи изстрел. Ето го сега. Двойно подаване с Орачев. Орачев обаче се размина след това изстрел отдалече. Много опасен удар. Насочен високо. Реакцията на Петков също бе на ниво. Стига Пламен Тимнев в борба там в наказателното поле с Драгич. Успя да наделее, но сега пак за Георги Иванов. Георги Иванов опита да се освободи там и пада в наказателното поле. Арбитърът Димитър Димитров показва, че това не му е направено. То попадна право в Станимир Стоилов и добър пас напред към Станков. Станков веднага към Пантелич. Пантелич разполага с техника. Добро подаване към Бисер Иванов. Може би попадение във вратата на домакините. Скача вратаря Господинов току пред крака на Георги Иванов. Ето как той се сблъска и с вратаря, и с Даниел Христов там в наказателното поле. И загуби равновесието и падането може би е получил травма. Не, всъщност тук Даниел Христов с крака, като че ли нарани лицето на Бисер Иванов. Надявам се, че всичко е наред и Бисер ще се върне на играч в средата на терена. В този аспект футболистите на Нефизми ги превъзхожда. Сега възможност за Пламен Тимнев, който излезе сам срещу вратаря. Елегантно освободил се от отбраната на сините, но ударът му профуча високо. Може би това беше най-чистата ситуация до този момент. Ето го изстрела на Пламен Тимнев. Много неточно. Прикривка сега възможност за Сакалиев, като че ли бе задържан. Сакалиев с ръка. Ще видим след малко на повторението, но да последим сега тази атака на Левски. Добро подаване към Георги Иванов, той е в чиста позиция. Георги Иванов излага вратаря Господинов и изцелва гредата след този великолепен рейд на Георги Иванов. Може би най-чистото положение, може би със сигурност най-чистото положение от началото на този двубой до сега. Претендират за положение на засада домакините. Две интересни ситуации в рамките на по-малко от половин минута. След като Стойко Сакалиев падна на границата на наказателното поле, след това Георги Иванов бе изведен. Ето как успя да надиграе и вратаря Господинов, но след това не улучи вратата. Куриозен пропуск на Иванов. Не успяхме да видим състоянието, но видяхме какъв пропуск направи Георги Иванов. Сега той има още една възможност. След това отново има играч на сините, паднал в наказателното поле. Арбитърът на двобоя Димитър Димитров е красноречив със своите жестове. Казва на Илиян Стоянов да стане. Със сигурност по-интересни ситуации. Ето тази ситуация от преди малко. Грешка на Станимир Стоилов. Той тук като че ли се опита да се бори Рамос със своя съперник. След това падна Киселичков, който центрира. Рикошет имаше там. Топката отново ще попадне в играча в зелена фланелка. Пас Орачев е там, намести се Станимир Стоилов. Още един шанс за домакините. Изпълка вратата и това е гол. Гол в полза на домакините на Кефимик. Дело на Николай Кръстев. Радост по трибуните, според футболистите на Левски с страничния съдия, защото смятат, че Кръстев се е намирал в положение на засада. Арбитърът обаче Димитър Димитров посочи центъра и това е 1-0 в полза на домакините. Николай Кръстев отбелязва този гол. 20 минути след подновяването на играта. Ето още веднъж тази ситуация. Доста дълга продължителна атака пред вратата на Петков. Тук Станимир Стоилов успя да отбие топката. Но тя попадна право Сакалиев след последвалия рикошет и нов изстрел на Киселичков. Ето как топката се озова в Христов. Кръстов, извинете, и 1-0 в полза на Кефимик.
Опитват се да последи на повторението. Има ли засада при тази ситуация? Пантелич. И там автогол. 1-1. Скочи Уилям. Батиста, дали той игра с топката? На мен ми се стори, че в крайна сметка това стои играч с зелена фланелка. Но ако Батиста е играл с топката последен, това означава, че може би това е и първото му докосване. Да видим сега на повторението. Да. Автогол, според мен това е номер 4. Саид Ибраимов. Саид Ибраимов изравнява резултата с автогол. Малко след като домакините успяха да поведат резултата с попадението на Николай Кръстев. Деко Петкович извърши и трите си смени и то в труден момент, точно когато отборът му губеше. Това даде резултат. Сега обаче възможност за Сакалиев. И в този момент се прозвучава и последния сигнал на арбитъра Димитър Димитров.